Всеки път ли ще ми излиза, да. Здравейте, аз съм MasterBG и днес ще снимаме една мини игричка в Hypixel Cops and Creams. Да го преведа за тези, които не могат да си го преведат. Това е CSGO, само че в Minecraft вариант или по по-прост начин казано CSGO в Minecraft. Да. И да, ще почнем играта, да, докато ви разказвам една странна история. И играем играта, разбира се. Значи вчера разбрах, че мога да снимам само 10 минути с програмата, с която си снимам клиповете и ги пускам в YouTube. И свикам гати. И свикам с един мой приятел. Се оговорихме вечерта с нощи да търсим някакви програми за снимане, които могат да правят клипове по 15, 30 и 60 минути. Да можем да изиграем някой по-дълга игра, като Egg Wars и така нататък. И да. И почнахме да търсим, лека по лека търсихме и теглихме много, да ви кажа. Значи теглихме Bandicam, Mobizen, Fraps, OBS и още няколко. Забравих имената. И така. Теглихме ги, изтеглихме ги, пробвахме ги, ама нищо не стана. След това си викам, ще напиша в YouTube програми за снимане. И един беше написал на една бележка там някакви програми. И аз викам, ще ги напиша там, ще ги видя. И тъй намерих една на име Action. Може да... Ако не забравя, ще да напиша името и в коментарите, ако който иска да изтегли. Да, и оп. Вау, какъв скин, мега якия. Да, и изтеглих я и почна едно пробно клипче направих. И се чуваше много хубаво, много ми хареса. Чиста такова... чист екран, така се каже. Да. И свикам, окей, супер. И вече ще снимам с нея. И много ми хареса. Да, забравих си мисълта и се унесох в играта. Зад гърба ми ли е? Да, и унесох се в играта. О, боже, вече не знам какво говоря. Please help me. Да. И викам си много хубава програма, вече ще снимам с нея. И тъй, заснеме... Не мога да говоря. Добре. Сега 100% ще почнете да казвате, не може да говориш, ще пиян ли си, какво и такива. Пуши трева, не спира да пуши, не може да говори. Така. Не е вярно, просто съм разсеян. Писал съм 4 часа домашни, така че са сори мотори. Да, изтеглих тази програма. И почна едно пробно клипче. Да започнем и без да заеквам. И там не да заеквам, да си преплитам езика. И да, и започнах, заснех пробното клипче, много ми хареса, чуваше се много хубаво. И свикам, вече ще снимам с тази програма, много хубава. Ама без да искам, натиснах хиксчето отгоре, вие го знаете. Натиснах хикса и ми се изключи програмата. Викам си, окей, няма нищо страшно. И пускам я пак, нали, цъкам 2 пъти върху нея или от контролния панел или така нататък. И да, и ми казва Action Already Running. Преведох си го, направих всичко, ама нищо не стана. А то се от нашите. И викам си, ужас. Тък му хубава програма ще намеря и тя ще се окаже, че е пълен буклук и само веднъж може да се пусне. И така, и след това моят приятел, с който снимах, и той изтегли тази програма. Изтегли и той. И ми каза, аз нямам такъв проблем, дори на споделен екран в Skype ми показва как изключва програмата и я пуска отново и му се зарежда. И свикаме, гати работата.
Само аз съм прецакания тука. И тъй леко се ядосах и свикам, тък му ще намеря хубава програма и ще ми лагни сървъра. Ужас. Да, не казах това, просто го казах и така. Desert Eagle. За какво? Добре, както де. И дори пред... Да, затваря, пуска я отново, заснима 50 000 клипове, които станаха много хубави. И аз накрая си викам, ега, тя се отказвам, ще тегля 8 програми, там и повече. И ще намеря една хубава, която ще спре да работи. И си викам, край. Спирам. И си остана и сега ще си снимам с тази, която си имам. Тя е хубава. Само дето може да снимам само по 10 минути, ама какво се прави? Все пак е нещо. Не е нищо. Това е наш. Да. Отборничка. И да, и сега ще се снимам с моята, дето много се обичам и то сме удари във въздуха. Да. Да, и да кажа, този клип го снимам за 5 път. Не питайте защо. Няма смисъл. Да, и така, няма да мълча през целия клип, защото ми... Неловко е просто да снимам клип на някаква игра, дето... Да, да снимам клип на някаква игра, в която аз седя и там само си вървя и не говоря. Така, ще говорим за играта. Сега този ми лагва жестоко и го убих. Супер. Да. Ако искате още такива епизоди на тази игра, ударете един лайк. Ако искате, се абонирайте. Ви се решате. Качвам почти всеки ден клипове. Различни игри на Майнкрафт. Ще виждате и други клипове на CSGO. Ама имам проблем с програмата и не иска да ми снима. Мале, за какво ми се че така? Тоест, защо ми се кът хората? Ужас. Гледай как се че... Мале, ако е на клипа така... Дайте, те. Окей. Добре, аз мисля да спирам играта, защото всички ми лагват, нищо не виждам и... Да, и си лечиш, че ще загубим, така че... Сега, би ли ма пратил? Окей. И така, това ще бъде клипчето. Благодаря, че гледахте. Аз вас бях Мастер БГ и до скоро.